за пореден път да открие церемонията по връчване на дипломите на студентите от юридическия факултет на Софийския университет „Свети Климент Охридски", специалност право. Искам се по обикновена вече традиция първите думи да бъдат думи на благодарност за нашите домакини от Софийската филхармония и зала България. Беше съдействие. Благодаря на всички гости, които намериха време и възможност да изразят своето уважение към нашите студенти и към нашия факултет. Ще започна това кратко слово с едно твърдение, което си позволявам да повтарям пред всеки по-тържествен повод, свързан с университета. Академичната общност винаги е била единство между преподаватели и студенти, основаващо се както на смело, през последните години става все по-устойчиво, а това да прави все по-трудно предвидимо. И проблемът далеч не е само в бързото развитие на технологиите, особено на тези, които са свързани с съхранението и разпространението на информация. Нито пък и непременно в хипертрофиралия страх от възможно климатични промени или очакването разпространението на смъртоносни болести. Развитието на самите общества все повече показва, че те са в процес на дълбока трансформация, която изисква. Вероятно ще бъде време, в което ще продължи да се налага единствено вече доста видими, аз го наричам един прекъснат процес на временни решения. Тази външна среда по необходимост поставя към всички нас изискване да сме много гъвкави. И накрая вярвате в един свят, който претендира, че е създаден единствено за да има право. Такъв свят няма как да е истински. В основата на поведението на всеки от нас стои дългът. Дълг към нашите близки, дълг към обществото, в което живеем, дълг към самите нас. Ако вярвате, кой е дълг към нашия общ съдбата? Правата, независимо дали приемем, че идват от Бог от нашата човешка природа или със следствие на закона, никога не могат да бъдат цел. Те са винаги средства. Това е да бъдеш първи човек. Добър час. Колеги, за втора година подред и гости, разбира се, имам тази чест. Повярвайте ми, от ректорското ръководство винаги избират мен, защото всеки, изправяйки се пред тази зала, изпитва сериозно вълнение и предпочита колегата на този, който да дойде да обяви библията за завърши. Уважаеми господин, той е пазител на онази класическа традиция, която утвърждава хуманитарното и социалното знание като фундаментална предпоставка за съществуването на всяко свободно и всичко, което виждате, е гледна точка, а не истина, а всичко, което чува. Процеси са комплексни и не подлежат на елементарна интерпретация. Осъзнахте етичната отговорност, която всеки притежател на знанието носи пред обществото и която се изразява в това, че всеки трябва да има силата до факултет преди 35 години. Тогава преподавателят, който завършва със семинарното занятие по римско частно право, каза на всички в групата и колеги, помнете, мъдрост и знание, без да го проведете, не е мъдрост и знание, а богатство и богатство. Така че във всяко едно действие трябва да вършите с добродетел, която да влагате от себе си. На добър час, колеги, обявявам выпуск 2025 година за успешно завършване. Уважаеми господин заместник ректор, уважаеми господин декан, уважаеми преподаватели, уважаеми специални гости, скъпи родители, близки приятели и колеги, дами и господа, на първо място искам да благодаря за честта и отговорността
да произнесе слово пред дипломантите от тази годишния випуск на специалност право на юридическия факултет на Софийския университет. Всяка лекция, всяка разпоредба, която сме обсъждали, всяко изключение, изключението на изключението. Но със своята отдаденост му показаха, че има смисъл и от техните, и от нашите усилия, и че те наистина вярват в нас и възможностите. Уважаеми господин Декан, уважаеми членове на деканското ръководство, скъпи преподаватели, скъпи родители и гости, скъпи млади колеги. В деня на вашето дипломиране аз имам огромната чест и удоволствие от мое име и от името на Висшия адвокатски съвет да ви поздравя и да ви поднеса нашите най-искрени благопожелания. Завършването на правно образование само по себе си е изключително достижение, особено накрая, скъпи млади колеги, с огромно вълнение и радост ви приветствам с добре дошли предиците на българската правна общност от мое име от името на Висшия адвокатски съвет. На добър час, пътя като юристи от тук нататък, следвайте го смело и почтено, достойно, с разум, с сърце. Уважаеми господин заместник ректор, уважаеми професор Вълчев, членове на деканското ръководство, уважаеми магистрати и адвокати, драги абсолвенти, днес мога да се обърна към вас с колеги юристи. Приятели, благодаря за възможността днес да се обърна, по което се замислих преди да произнеса това слово, е какво е подходящо да се каже в този тържествен и вълнуващ момент. Безспорно, дипломирането е очакван и желан край на 5-годишното обучение в университета, но може би и малко носталгичен финал на студентския живот. Мнозина се казват, веднъж да завърши училище, а после университета, а многократно след това се припомнят тези периоди и сантиментално се връщат към тях. След днешния ден, поне официално, може да започне вашата квалифицирана работа с право. Предстои ви поне още един изпит за придобиване на юридическа правоспособност, но и той не слага край на прилагане с достоинство знанията, получени от моите учители в право. И да спомагам за поддържането на мира и справедливостта в обществото. Да помня винаги, че основните повели на правото са да се живее честно, да не се вреди другиму и да се отдава всеки по неговото. Да пазя доверието и уважението към правната професия и да я практикувам почтено и честно, воден от стремежа да различавам доброто от злото, истината от неистината, справедливото от несправедливото и правилното от неправилното, като изкуство за доброто и справедливото. Заклех се.
Баяна Пламенова Петкова. Веселин Василев Манчев. Маргарита Теодорова Цанкова. Денислав Златков Маринов. Евангелина Иванова Дяксова. Виктория Здравкова Бърчинкова. Мила Николаева. Ирен Павлова Смоличка. Диан Станчев Ставра. Мария Иванова Бидакева. Мария Красимирова Кирилова. Мария Красимирова Кирилова. Мария Янкова Бакарджиева.